на Асеновград преди 12-13 години, може и повече да беше. Оркестър славяни свирят на центъра и какво да видя отзад басерите, ама той не се вижда просто. Да, едно детенце, не знам. Наде, пети клас ли беше, четвърти ли беше, кой беше? Ей хора, повярвайте ми, направо останах изумен. Затова много бих искал така с нашите аплодисменти да покажем нашето уважение към е този младеж на клавишите. Димитър Василев, Митев! Ваше стояние. Може ли още ме нещо аплодисменти? Димитър Василев, Митев! Тук отзад, Бачо Стоян търпеливо му попитва и вика, кажи кой е баща му. Е, добре, това е на Бачо Стоян. Трябва да се знае. Той всеки знае кой е баща му. Въпреки всичко, той по документи е Димитър Василев Митев, нали? Нали не е Денев. Колкото и да е чудно, той не е Денев. Васе, ще ми се обидиш, приятели, ако ти кажа, че понадминал те е. В някои неща, в някои. Пожелавам ти такъв син и да видиш, нямам да се радваш. Какво значение? Мите, много неща исках да ти кажа, но ще ти ги кажа някой път на маса. А, времето теча, чакай малко, аз утре съм на работа, но ще се обадя на шефа и ще му кажа. А, ако не знаете, нали знаете кой съм аз, между другото? Капитана. В армията? Да. Господин Кмете, връчихме ли вече наградата на Митко? Връчихме я. Господин Трифонов, заповядайте при нас. А той да си каже... Да. И ти да се присъединиш към... Няма да пееш, ще пееш после. Стига с това 6-то район, май. Ти като негов ръководител, като негов ментор и като негов наставник, така да се каже. Пък ако можеш и в песенна форма да го кажеш, ще е още по-добре. Не мога, защото нямаше водка. В момента пия червено вино. Аз по принцип съм водколог. Искам да кажа две думи за това хубаво момче. Все едно, че аз съм го родил. Взимах го в оркестъра на 12 годинки беше, така ли бе? И много се чудихме какво става тука. Това е отлична секция. Много добра бе. Всеки ден, след всяка седмица номер едно става. И е, тук са майка му и баща му, да са живи и здрави. Искам да кажа, че е това хубаво момче, мога да го целуна по челцето. Ще кажа едно за него. Той е направен от качествено семе. И е износен от най-добрата майка. Е, думи нямам повече. Искам да работим още дълги години, моето момче, и да ми доставиш това удоволствие с добрата ритмична секция. Жив и здрав да си, да са живи и здрави майка ти и баща ти. Ние сме само на 7 км разстояние, така че... Живота не е заедно, точно така. Благодаря на всички, благодаря на това хубаво момче.